Здравейте хора, аз съм White Fox и това е моят първи не гейминг клип. Днеска ще се опитам, доколкото мога да оценя повече ютубъри. Така, първо ще почнем с отгоре надолу по известност. Почваме с The Clashers. Славито. Един от моите любими преди ютубъри. Доста. Неговите гледания са горе-долу добре, със сравнение с всъщност в България са добре, но ако това е някъде, примерно в друга държава, която е по-голяма, няма да е много добре, но все пак за България да имаш по 100 000 гледания минимум на клип е доста добре. Е това тук има 72 000 малко, защото не е много интересно. Като ми се струва тук класации, такива по-известни, дори тук има някакви неща, това е реалитето за 1 милион и то не е много гледано, но горе-долу. Е това 24 часа в село Шишенци не съм гледал, ама вижте на хората им харесва, той си мисля, че ще им хареса, казва се, ще им хареса на хората, 1,3 милиона показвания по-късно. Нали? Да. Той Слави толкова беше известен, че ето вижте, той беше спечелил черешката на тортата, беше направил клип с мъци в неговия канал. Слави доста се стара за клиповете си и качва често. Качва по график. Трябва, не го знам графика. Трябва някъде тук да го пише. Не. Харесва ми това, че си обнови профилната за трети път. Както и това, което ние нямаме все още. Работи върху него. И до няколко дена ще е готово. Най-популярните му клипове са с 2,1 милиона гледания, което е много малко за неговите абонати. Карай. И затова първо, че 1,4 милиона абонати са абонирали за него, 1 милион човека, дига малко точките и като цяло му давам 8,5 точки. 8,5 точки. Защото няколко пъти е правил така, че клиповете му да не са толкова чести. Примерно, качваш понеделник и петък. Някой понеделник или някой петък не е качвал клипове. Някой път не спазва това. Второ, той не каза, примерно, хора, този клип ще еди си какво, този клип ще еди си какво, този клип ще еди си какво. Директно пуска, примерно, някакъв рандом клип и ние се опитваме да разберем. Но заради всичките гледани неща и труд му давам 8,5 точки на Слави от The Clashers. Който съм го виждал няколко пъти наживо. Да. Следващия човек е абонати са IDBG. Отзад на да. Значи клиповете на IDBG почнаха трагично да се свалят гледанията и техните голям бум в гледанията вече не са толкова много. Гледате, тук е малко повече, малко, тук са по 100 000 гледания, което не е много. Примерно като тия по-назад виждаме, че имат, тук имаха над 250 гледания на всяко едно видео, което беше доста добре. Ето беше 600 000, 400 000, почти 500, 300 000, 400 000, почти 300 000, тук малко нещо. И са им били преди по-добре, но сега не е чак толкова. За всеки клип се слагат, се стараят, опитват да са разнообразни, но и те също са с класации и това ги дръпна напред много. Най-гледани им клипове с същите гледания, както на Слави. Не кой знае какво, просто буквално реагират на козички.
Не точно всичко е козички, но обаче имат доста клипове по 1 милион гледания. Не чак толкова, колкото следващите. Чакайте за тях. Значи, айде БГ, общо казано, имат добре гледане. Но, им спадат гледанията в последните седмици, се справят добре, се справят пак, но нямат гледания. Почеха да се държат по така. Спреха с класациите много повече, почеха с повече челенджи глупости и както Слави, моето любимо нещо, старшите класации, те ги спряха и Слави ги спря и заради това на тях им давам 7 точки. Следващия ютубър би трябвало да се сетили кой има толкова гледания. Това са ето ми моето честно мнение за тях. Не ги харесвам изобщо. Тук съм гледал, значи целта ми да гледам клипове беше да направя клип с нали сещате Computation на Andy Studio, но се отказах на половината клип, прекалено ми стана кринч. Нечестен съм. Но, обаче, 500 000 абонати, все пак не са кой знае колко, но пак са добре. Но, за клиповете това са много малко. 3,7 милиона показвания, 2,2 милиона показвания, 2, и вижте колко показвания са с над 1 милион. Гледайте, просто гледайте колко надолу. Имат дълго, много добри показвания. За което им давам една точка повече. Тук пускат глупости. Това е Анди като малък би трябвало. Това е Анди. Много е странно. Окей. Имат горе-долу добри гледания. Тук нещо се изложи малко. Но за това, че се стараят и те на клиповете, т.е. Дани, убира малкия Анди, им давам 5,5 точки. 5,5 точки. Те, следващия пропуснах малко така Shadow Hex, който не го знам като клип какъв е. Има страшно малко гледане. Значи, за тези 456 000 абонати, Shadow Hex има много малко гледания. Много трагични самогледания. Не му стигат и 100 000. Опитаме колко ли е клипа му с най-малко показване. Вероятно няма 1000. Няма да изпише. Няма да питам какво. Окей. Това не съм го гледал, но знам, че е яко. Или с Педо. Има. Горе-долу обработват клиповете си и ми харесва като цяло. Не е толкова кринч. Да кажеш. TikTok също се развива доста. Вижте, има от 200 000 последователи почти. Не качва много често клипове. Не знам какъв е този канал. About you. Васил Калич. Това би трябвало да е негов втори канал, който има. Тук има гледания, има
Има гледане. Има доста гледане. Пак съм аз. Но не качва. И не качва по принцип много често и по принцип ми харесва като ютубър, но гледанията му не са за абонатите. И заради това му давам 6 точки. Следващия ютубър, който ще гледаме този клип, чакайте да напиша светилица, не знам откъде ми беше хрумнало, ще гледаме Кристиан Танев. Защото аз не го гледам изобщо. Не го гледам. Скоро научих за него. Не чак толкова скоро. И просто не го гледам, но има ги гледанията за абонатите му. Няма как. Дори има песен, Чарли и Сектор. Това само 60 000 показваме за тези клипи. И горе-долу добре се справя. Тоест, яко. Няма как и заради това му давам 7 точки. Не знам дали често качва. Гледам 2 седмици не качва често и заради това му давам 6 точки. И особено. Да. Следващия ютубър, който ще гледаме е Мъци. Моят Муцката. Той ми е един от най-любимите ютубъри. Мога да си го кажа, гледам. Не са кой знае колко, но да. Страхотни клипове има Мъци. Особено любимата ми поредица, която е... Значи, по принцип, имам три поредици най-любими. Първата ми е Хрониките на Стамати Кълбин. Най-любимата, най-любимата. Втората ми любима поредица е Казарма на кръстопът. Това е супер забавно също. И третата е Мъци срещу другите. Това са трите мои любими Мъци плейлисти и поредици. Той буквално си е влог. И всичко го знаем. Здравейте хора, аз Мъци, вие не сте добре дошли в... Не, днеска не е развъдник за лисици, това е Павлина, моята приятелка. Най-накрая вие я виждате в този канал. Значи първолет осветлението най-важно. Розово. Галабин, той, който беше всъщност живее в Англия в момента, а пък Мъци живее в България, малко трудно. И ме да качват клипове заедно и заради това. Следващия ютубър, който мисля да оценя този клип е за Светът на Ваня. Канал, който се разраства страшно бързо. Имат страшни гледания на клиповете си. Страхотни. Каналът им ще стигне много бързо 1 милион абоната, не се съмнявам. Много бързо им се развива канала, много се стараят за клиповете си. Не знам, че актьори са, добре се справят. И ми харесват доста. Те са ми любимите ютубъри. И имат много гледане на клиповете. Тук имат почти 1 милион. Тук пак имат почти 1 милион. Тук имат 800 хиляди гледане. Не съм ги гледал всичките. Така си е. Не знам защо. Но са страхотни. Светът на Ванката са едни от най-яките ютубъри.
Пускаме не абонаменти. Нарочно са се абонирали за по-назле. Нарочно. За сета план са се абонирали. Така. Последните ютубъри, които ще гледам днеска, са едни ютубъри, които не заслужават. Дори не помня как се казаха. Той някакво си ясен напое. Някаква компания, като Vegatoys. 1 милион абонати, 4000 гледания. Защо си те 1 милион абонати? 37 000 гледания. Просто буквално примерно конструктор 3D мозайка с винтоверт. Не са много гледанията им. Нали? Vegatoys нямат подходящи да гледат. Не, няма да скровам надолу. Прекалено много клипове има. Най-старият клип 3000. Как бе, брат? Кой ли има клипа? Най-вероятно нямат много гледане. Чакайте, че задах от новото гледане. 166 милиона гледания на клип с прахосмокачка, на който и 1 милион харесване, да. Има 166 милиона гледания, майко милион. Ясно защо има толкова абонати. 113 милиона гледания. Окей, хора. Вашата клипа, не забравяйте да се абонирате за канала с камбанката. Значи, лайк на този клип, абонирайте се за канала с камбанката, не пропускате други клипове в моя канал, който там един е качен сега. Чао от мене. Чао за сега.